Какво би станало, ако ви кажа, че можете да контролирате финансовото си бъдеще с няколко лесни стъпки? В следващите секунди ще научите основите на бюджетиране и управление на финансите в бизнеса. Първо, създайте ясен бюджет. Определете приходите и разходите. Второ, следете всичките си транзакции. Не изпускайте нито едно плащане. Трето, планирайте за неочаквани разходи. Винаги имайте резервен фонд. Четвърто, оптимизирайте разходите си. Намалете ненужните разходи. Пето, инвестирайте умно. Проучвайте възможностите преди да вземете решение. Шесто, анализирайте финансовите си резултати редовно. Учете се от предишни грешки. Накрая, винаги се консултирайте с финансов съветник. Професионалната помощ е безценна. Спазвайте тези съвети и ще се наслаждавате на финансово здраве. Ако намерихте тази информация полезна, харесайте видеото и се абонирайте за още съвети.